Ja. Ja, ja, ui. Thank God. Слушай ги, Мейз. First take. Ако искаш би за тебе съм месар, ако ми мислиш дис, дай текста да направя всяка песен хит. Те се правят, че ме няма даже без стендинг, знаят къв ще е края. Трап или рап е за мен се тая, soul head shit записвам стая, в техни води с кол ги давя, виж на мой какво ги правя. Не си с капацитет, не си с OG mindset, друг съм да бъда да вести без да имам етикет. Game change my day, бачкам да ми е окей, не дей с хейт, защото си close case. Копи-пейст съм бил, обаче слушкат с кеф, този вайб е реал, нямам време да съм фейк. Кът ме вери, кът ме вери, кът е дини, кът е дини, в лимузини, в лимузини, пушим деталини, деталини, бате вади деталини, очите плуват като дофини, що ме види, как го намили, очите на кабини, с дрогата са прикалили, от 2-3 часа питам, how are you feeling? Право мишената хитман, кучката е като китман, мешам си органа с орган, това не е филм на Морган Фриман, скоро на Сентропе, пичето ми крем оле, на колене е много добре, числата ми вече по две. Искат рецептата за това, което правя, ама това са тайни фикс, нещо като в театър, защото нямам никакъв филм, не доспал съм до припадък, бачкам сайк, после чил, или си тейк, или си рил, give me the check, give me the bill. Game change my day, бачкам да ми е окей, не дей с хейт, защото си close case, copy-paste съм бил, обаче слушкат с кеф, този вайб е реал, нямам време да съм фейк. Не си с капацитет, не си с OG mindset, тук съм да бъда да вести без да имам етикет. Нащам лъпнеш ранен ли байца, това пожари са, не се прави ти опари са, господин полицай, това не е трева, това е кипари са.